Сесия за лимитациите на големите езикови модели и имаме приготвени 3 слайда. Имаме само един участник, но той е най-любознателен от всичките. Така че ще стане много добър урок и се радваме да продължим напред с големината на контекста на един модел. Са най-различни. При ChatGPT 3.5 е било 4000 токена. В днешно време се стига и до милиони до 2 милиона токена. И най-вероятно всички бъдещи модели ще имат още по-големи размери на контекстовия прозорец. Някой има ли въпроси? Тези токени свързани ли са с това колко пари ще се похарчат за един модел? Има ли разлика между цената на токен за самите модели? Да. Прекрасен въпрос. Цената на токен на моделите е различна спрямо който го е произвел. Слагат отделна цена за количество токени, например за 1 милион токена си има цена в долари и на различните модели цената е различна и гуглските модели са в момента най-евтините модели за per token и това означава ли, че на токените може да са по-ефективни? Тоест? Да, Claude модел може да е по-добър и да има по-евтини токени, както един модел може да е по-скъп, но да има по-лоши резултати. Тоест цената на токена няма професионална връзка с качеството на аутпута. Няма лечен начин за сравняване на цената на токените. Има много лесен начин. В интернет има таблици, които сравняват цените на токените. Които са апдейтите ежедневно. Които са апдейтите ежедневно. Да, точно така. Благодаря за въпроса. Data Privacy е много голям проблем. По принцип пращате цялата информация, която ви трябва на хората, които са произвели модела и те тренират, освен ако експлицитно не опт-аутните. И внимавайте за проблем с когато търсите точни данни от модела, защото той предиктва следващата дума, а не search-based продукт, който да ви дава точен резултат, така че може да очаквате грешна информация. Ако се върнем на предишния слайд и се съобразим с това да дайте privacy, нали, това означава ли, че трябва да избягваме ползването на тези модели? Ако компанията ви има изрична забрана да ги ползвате и да споделяте информация на компанията извън клиентските, извън работните програми, работните среда, т.е. експлицитно не трябва да използвате тези модели, освен ако не си плащате за съответният акаунт, който да не ползва данните за трениране.